защото Как да изложите целя параша се така много неважението това е един статус инвалидитет Готовният статус става в случай, докато се говорим материален принцип, прикожаме да користите, ali материален и социалист. Имат статус на социално осигуруване. Статус на сигурен социален. Предлогът е много се пробудим и че довършам да ги базуват време да се преката. Ние развитаме като как си имаме файнатура и евиденция на Завода за евиденция да ги държава много често и много заеднички допълнителен предлог и по моята заложба ангажимент на правителството,